Gamer Бегандон и днеска с... Как ти беше името? Гостъркон. Да бе, знам. Гостъркон, Foxy BG. Играеме CS 1.6. Айде, тепай го бе. Гледай. Мини мостик. Някакъв такъв. Ма много яки музики има тука бе. Като се тепате с едно CSGO. Къде бе? Много мразим кога флашват. Бомбата. Аре, дано некой има. Добре. Мога да са на А. Май са на А. Не са на А, бе. На Б ли са? Ето го то. Как си метнах то шибан нож, бе. Много яка музика. Аре, много минаваш първи. Аре, играй. Нека да ги флашвам малко. Да ядат флаш. Нема никой. Дай на Б. Его, тука горе. Горе, его. Тука има още един, не бе. Горе на Ато. У нашата база. Ево тука сега като скочи. Аре бе, tego. Аре бе, вземи го бе, аре бе. Браво бе. Да, да. Чуй коя песен, чуй. Чуй ли песента? На тая аз съм снимал. На мен па изобщо не ми лагам, че си имам с бандика. Не баш много. Знам. Не, и тука има. Тука флашват ни. Разбиха ни от флашове. Его. Той играе, бе. Какъв хедшот само. Това беше много як. То щях и аз да го взем, браво. Да, още двама ни остават. Да. Още двама. Или са на А, или са на Б. Тук видях някой. Добре. Сега ще го взем. Его то буклук. Какво ти направим са? Браво, брат. Разбихме ги, бе. Браво. Какво? Аре, дай, снимам те. Дай. Браво. Печелиме, yes. Аре бе, тръгвай. Да бе, знам, те много флашват. Его. Не. Отгоре, да. С граната ме взимат дева и баклука. Манчестър Юнайтед че го вземе, споко. Че го вземе. Той играе, бе, аз ти казвам. Взимаха ли го? Още един. То си беше за мене, то вацата за уха ви. Кой бе? Кой бе, брат?
Кой твой приятел, бе? Кой? Как? Мърда бой, сто ли? Откъдето път ти е приятел на тебе? О, какъв хедшот му натресе този слабак. То аз го взем с хедшоти, нали го виждаш? Nico change name to hack. То верно може да си е хак и сам да... Его е флашки, брат. На масаче да бунт. Къде е? Аз трябваше да го взем, бе. Той е дебат, то верно е хак. То ако не е лоу хак, направо се излиза и не знае къде са. Заеби. Ще хакове. Аре бе, те го не мога намерят. Те го, аре, тепе го. Те са много слаби нашите. Гайдата, Game Tracker. Но до сега беше до тех, не го отепах. Не го килнаха те. Майко, леле. Леле! Падаме то рунд. Наса, какво е така? Само какво излезнат? Бам! Вземете тоя. Вземете тоя. Ей тоя. И стигай толкова. На Алиса? Некой ярд, ако има, че го спукам сега. 100% трябва да има. Двама са. Единя се крие там, единя срещу мене. Не бати заеби долните буклуци. Какво? Аре. Аре. Така, пето вземи. Сапа ги друсните. Па сигурно е на Б. Аре бе. Как те взима това, бе, брат? Заеби. Нищо е пак да има нещо така. Пепа хаки са. Па ярцем с то майор Борислек в Мърда Бойс. Садвай лапе. На кой кой е то слабак вацата нек? Той се прави. Аре. Добре. Поне то къде се скрил. То буклук. Аре, Юнайтед, взимаш го. Нема, взимах го. То още един остава, още двама даже. Да, и то. Хака с него. Кома е това? Върни се, бе! Май. Тука видех. Ама то скачеше, да. Не, бе, тука го видех. Баш тук. Нема го, не. Бе. Ходи, виж, това ги тепа. Или има слабаци се. Браво. И аз не знам откъде. Откъде? Верно, what?
димка. Още една. Още една. Как зацепи сървър? Вау! Вау! Направо са вау! Аз ти казвам, сите са вау, брат, гледай. Тихо са. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако така, може да го споделите, да го лайкнете, да го коментирате. Да. Това ще ни е последната вратка, аре. Бонус. Последна вратка. Абе, каква е тази тъпа песен, бе? Да. Аре, бе, аре, умирай, бе, буклук. То заобикаля. Аре, аз ще го взем то. Добре. Взиме това, бе, пенце. И да, хора, това ще е клипа. Чао.